моята любима Зехра, които заедно изграждат дом, пълен с любов, уважение и топлина. те не са просто семейство, Сила, която преминава през всичко заедно, усмивка в хубавите дни, и с подкрепа в трудните моменти. най-голямото им богатство са двете им прекрасни момичета. Голямата Нур, умна, добра, И с красиво сърце, и малката Нисан, слънчевото дете. което носи радост навсякъде. Смехът им изпълва дома, А очите им са пълни с мечти и надежда, Йозжан и Зехра се гордеят с тях всеки ден. защото в тях виждат своята любов и бъдеще. Това семейство показва Какво означава истинска обич. да бъдеш до човека си във Всеки момент да пазиш децата си с цялото си сърце, и да вървиш напред, ръка за ръка, независимо от пътя. Нека Аллах закриля Йозжан, Зехра, Нур и Нисан, нека домът им винаги бъде изпълнен със здраве. берекет и щастие Нека любовта помежду, и никога не угасва. а двете момичета Растат с усмивки доброта. и много успехи. От Честименско до Градница Името на това семейство носи уважение, топлина и обич. защото когато едно семейство е сплотено, то е по-силно от всичко на света.